Какво ще ми кажеш за Сорос? Защото съм гледал много често как говориш за него, а имам един въпрос относно... Имам един въпрос относно... И винаги съм се чудил, когато става въпрос за Сорос, за Ротшилд, за всички тези големи семейства, винаги ми е било интересно защо тези хора... Ако са хора. Да кажем. Защо тези хора някак си движат света по един много прост начин към печалба за себе си. И какво имам предвид? Ако имаш всички пари на света, да кажем, много хора обичат, когато става въпрос за конспиративни теории, се наместят илюминатите. Една моя любима тема, защото ако предположим, че има един конклав от хора, които владеят целия свят и които имат всички тези пари, един много важен въпрос би бил тогава защо нещата изглеждат както изглеждат в момента. По-специално имам предвид, само защо е на толкова... Те нямат всички пари, те печатат всички пари. Добре, имат цялата създават. Власт. Нека кажем, нека използваме по-точната дума, те имат цялата власт. Защо тогава всичко изглежда толкова семпло? И какво имам предвид? Защо хора, които искат да мултиплицират своята власт, хора, които искат да затвърждават своята власт, ни дават периоди на развитие вместо наистина това, за което се говори за нов световен ред, обичат да се говори и така нататък. Защо той вече толкова стари век. Въпрос е защо не пада пердето и просто някакси да се натисне повече от тяхна страна. Разбрах въпроса. Доколкото не се лъжа, да се върна, в твоята книга главният герой иска да направи една справедлива реалност, нали така? Защото ти казах резюме, ChatGPT ми направи на твоята книга, която с удоволствие ще прочета. И работи с тайно общество, включително. Да, но иска да направи света едно красиво място, както Майкъл пееше, Хилда Лърк, едно прекрасно място. И на този си етап от живота, този, който съм в момента от този етап, виждам нещата вече от по-различна перспектива, не се отказвам нито една дума, която съм изрекал. Това е част от пътя ми. Много е далеч от нагаждачеството, това е просто различна перспектива. На втория етаж виждам едно, на шестия друго. Да кажем, сега съм на шестия етаж, по-нависоко съм. Защо не си противореча и защо не се отричам? На мен пак ми е неприятен Сорос и дейността му и хората, но не го мразя. Аз съм го мразил и ненавиждал, аз дори го убивам в книгата. Нали, книгата е книга. По много смешен начин поне. Се надявам да има чувство за хумор. Но вече от шестия етаж виждам защо той трябва да функционира. Той пак ми е гнусен. Но не го мразя. Не обичам шкембе чорба и не я ям. Не я мразя. Ставам и си заминавам, когато приятел си поръчва. Да става малко тъпичък пример. Стана, но понеже говорим за консуматори, а тези хора са консуматори, ти каза за себе си. Те не го и крият, ако проследиш на господин Сорос интервютата от официални източници. Той си признал за колаборация с национал-социалистите, за гоненията на евреите. Той се хвали. Всичко това не са теории на конспирациите. Човека в прав текст. Сега в човек, какво има в този човек, само мога да гадаем. Но мина периода, където искам да му правя дисекция. Да видя дали е Ти човек. мислиш ли, че тези хора смятат, че това е социално... само да вметна това. Те смятат, че това е социална еволюция. Те може би си вярват, да, много добре го казваш. Те вярват дори Клаус Шваб ли беше? Да. За мен, гледам езика на тялото. Повечето от вас не са абонирани към YouTube канала. Ако това, което правим, ви харесва, можете да ударите към банката, да ни дадете един subscribe, може да ни последвате и в социалните медии. Навсякъде сме Чуваме се каст. Имаме Facebook, Instagram, TikTok. Също така, можете да ни слушате в Spotify и Apple Podcasts. Ако наистина ви харесва съдържанието ни, станете наш патрон в Patreon на Чуваме се каст. А сега към госта. Те, душата им, съществата в тях, каквото и да е, предния им лоб. Те си вярват обаче. Те наистина смятат, че са прави. Но само си продължа мисълта за Сорос. Господин Сорос, той дори се хвали, че е спекулант. Той дори не крие, той като учебник дори дава как се е заиграл с ривове валутите, икономиките. Самият той се нарича за цар на бившите съветски републики.
И виждаме само очевидни неща от собствената му страна, как го гонят с шутове. Уважение към Любо Жечев изказа една лъжа при Цанов, коментирайки моят предаване при Цанов напред и нагоре, един от най-гледаните подкасти. Извади от контекста нещо и Любо каза лъжа, чакам да ми се извиниш. Не ми е толкова важно, но много хора се обърнаха срещу мен. Не, че това ми е толкова важно. Ставаше въпрос, че говорих за Сорос. Все пак Цанов измесва видеята, може и Любо да се объркал. Любо твърди, че аз съм твърдял. Защо Путин толкова го е баял Зеленски? Нищо не е по-далеч от истината. Аз говорих за Сорос. Може Любо да се объркал? Не. И дадох пример как дори оттам е свързан с шутове с цялата си дейност. Отделно, нека да спомена пак работа ми като психолог. Мисля, че не работя с хора от НПО-та, с техни роднини, с техни деца. Мисля, че не работя с хора от истински използващи информация строго секретна и дали нямам начин да разбирам определени неща, които ме вълнуват. За да мога да изразя мнение. Та конкретно, нека пак да се повтарям, на този етап аз не ги мразя, не ги обвинявам, минах този етап. Мислиш, че те са Грегори? Те са с дейността си, с името. Ами най-малкото за това, нека да издам малка тайна от романа ми реалност. Разбира се, художествено го свързвам с Никола Фламел. С магиосик, самото му име на Сорос. Философския камък, да. Ако го прочетеш наобратно, пак е Сорос. Поне на българския, той е Шорош. Затова предпочетох като роман да поднеса, нали, романа, белетристиката е лъжа, както и казва Едмон Дантес с маската на Ви форм Вендета, че чрез лъжите се казват много повече истина. Филмите и книгите, това визираше лъжите. Белетристиката, филмото се казват най-много. Ето Силвестър, като в ролята си на Зюмби от братя Магасарян, казва брутални истини, че сега си възвърна дейността. Просто пример казвам. Конкретно така зададен ти въпроса. Всеки човек е махало, но те са егрегори. Mm-hmm. Това, което се случва и не се крие пред очите, неговия син Александър, който често си идва и си гостува в България, да се не срещаме, не крие своята сексуална принадлежност, отношение и така нататък. Но най-махленски си позволя да го кажа и да въобще цялото това нещо, но то е плотно, доколкото мога, видеоинтервюта, собствени анализи, рекли, казали, да, слагам ги в уравнението. Хора, които ги познават, защото отдавна нещата са интернационални. Работа ми като психолог включва и Европа и Америка. Аз работя с чужденци и хора на доста високи нива. Хапа джуките и млъквам, защото не трябва да говоря. И така е редно, но конкретно, за да си позволя да имам такова отношение, най-махленско обобщено, ражда ти са дете гьотференч. Знаете ли какво е гьотферен? Педальон. Човек са алтернативна... Не гей, защото гейовете са весели и забавни. Баш педерун ти се ражда. И ти да се почувстваш по-добре, имаш възможността да гаслайтнинг целия свят. Знаете ли какво е гаслайтинг? Техника на манипулация. Да накараш някой да повярва нещо. Да, гаслайтинг идва от един спектакъл, където постепенно гъста се намаля в лампата от светлината, като варенето на жабата. Нали? И казано най-помахленски, те имат възможността да убедят, че това е съвсем нормално, да го вкарат като норма, може би да се почувстват по-добре, че децата им са изроди. Защото не е само хомосексуалността, и други неща са. И то не от вестник Шок или от интернета, директно от хора, които семейства са им пострадали от тия предполагаеми ритуали, оргии и така нататък. За което съм си информирал, който трябва или каквото мога да се направи по въпроса. Ако мога да съм Батман, ще съм Батман, но не съм толкова богат като суперсила на този етап.